Здравейте, колеги, пчелари, пчеларки. На синьо-жълтото кошерче направихме. Стесни сме го. Те рамки сме да ги сложихме да ги олижат. Пчелите бяха 3. Сега сме на това кошерче вече да ви покажа. Вече какво правя. Значи, казвам още един път. На синьо-жълтото кошерче питката бяха изконсумирали. Една част, другата част, по-голямата част бях изконсумирали, ама то кошер вече всичкото си го взело. Айде, още не спира да снасят. И сега преградна дъската ще е мана. Чекайте малко, една пчел ми влезна в дулото, искам да я убия, да ни направи някаква поразия, защото тогава става страшно да ма хапе една окото някъде другаде. Един път ма хапа една окото и стана страшно. Малко леко ми се поуду, ама това не значи, че трябва да ма хапе навсякъде една пчела. Той рамки има много малко мед. И тук има много малко мед. Тая пита много яка с мед. Тая следващата. Охо, това има пил. Ето е майката тук. Има пил. Вече имаше една или две рамки с пил. А с другото кошерче. Втората рамка с пил. Защото има пил, бе. Предишната тая нямаше. Малко има на тая. Това ме радва. Едно. Две. Тук кошер го таковахме, значи това кошер тук оставям преградната дъска. Става на 1, 2, 5 между рамя. Сега ще го затварим и направо се включвам на следващия. Сега отварям зеленото кошерче. Видим нещата как стоят тук. Няма съмнение, нещо не е наред. Мога да клам камерката.
кошер ми е силен. Ако ми оцелят, ще си направя отводки за мен, не за продажба. В един момент да изкарам рамката. Тук ми се спреме ланчето с тези 100%. И сега първата рамка, няма кой знае колко мет. А сега ще се изкарам отвънка, защото вътре ми пречи да боравя с другите. Сега видим тук по положението. Имаме още надградили тази рамка, но както е. Сега тая рамка малко сега по такова. Искам да видя на някакво положението. Това положението има мед. О, има и пил. Не съм го очаквал, това миналия път не беше осеменено. Това осеменено от тази страна и от другата има пил. Малко, ама има. Тая рамка но не има пилце. И тук има пил. Има пил вече на две рамки, където съм очаквал, че има. Ма, това хубаво, че има. Зимната пчела. Вече това е третата рамка, да дам бот. Много няма да я лашкам от такова от теловете. Тук толкова ширим. Има ужасно много пчела, вече 3 рамки пил. Следващата рамка сега е тази. Четвърта рамка. Тук има пчелички и не искам да ги смачкам. Това вече е четвърта рамка с пил. Четвърта рамка с пил има. Четвърта. Взема чака само да се почеша. Четвърта. Пета рамка с пил малко мама има. Другата няма, защото вижда. Добре. Сега ги затварям и приключвам.
с това семейство вече. Мога да сложа по симолова питка, въпреки това, че на другите не сложих. И сега това вече ще го затварям семейство. Хранилчицата си слагам. И сега вече на следващото кошерче, на сия кошер, може да на него да направя предвид. Ще го направя. Ме интересува. Кой го правим преди това? Като миналия път няма разлика. А трябва него няма да правим преди. Това е, колеги. За това си искам да се абонирате към канала, да лайкнете, да харесате видеото, да ударите камбанката и до другия път. Чао, чао!